Всичко, което диша, нека да хвали Господа, брати и сестри, през 2021 година. Даже когато си говорите, го хвалете, брати и сестри. Дайте хвали някакви глупости. Виждате, че този свят е абсолютно временен. Какво да хвалим сега? Земните неща, нали? Обикновено ние хвалиме човеци си. Ей, той да видиш какъв милионер стана. Той не го казва, нали? Той ходи до тървета да се вземе. Какво като е милионер? Какво може ли да победи света с милионите си? Аз ви разказах едно свидетелство, нали? Това е факт, няма какво да се смееме. Това е абсолютен факт. Хората така трябва да се преценяват. Това са хора с нужди. Той не може да си купи съвършенство с тия пари никога. Верно е това. Ми най-големият милионер. Един от най-големите проповедници в историята се казва пастор Реймънд Муди. Той има книги негови в началото на 20 век. Много силно свидетелство е това. И човек има изключителен дар, благовестие, проповеднически дар, големи евангелизации, служби, изцеление и така нататък. И един ден той решава, той има изследване благовестителски дар и аз ви съветвам и вие да го практикувате това. Отива в един парк и гледа хора, нали, в лятно време седат по пейките. И той отива и сяда на една пейка, това го правил редовно. Сяда на една пейка и седи. Той реси Библията, човек и си чете. Нищо друго, нито ги насилва хора, други непознати. Обаче имал такова помазание в живота си, че само като си седи и се чети, Светия Дух почва да ги посещава в това. И за половин един час тия хора почват да реват на пейката. И той ги заглад. И свините, какво ни става? Много ни е мъчно, Бог има Бог, сигурно нещо ни става. А чакай сега да ви обясня какво ни става. И той почва да ги благовести, естински случай. И десетки хора така са повярвали с помощта на Бога. И един ден той имал един много добър приятел, който е милиардер от Съединените щати. И той, нашия брат, не е бил много богат, защото той, нали, за да служиш на Бога, Бог те благославя, но пък той иска повече времето ти е за него, нали? И се срещат двамата. И нашия брат му говори за Исус. Този е много богат, но всичко може да си позволи земно обаче. Обаче има много неща в този свят, които, какво, брати и сестри, не могат да се купят с пари. Верно ли? Едни от най-хубавите неща в света не може да се купи с пари. Нали? Верно ли е това? Верно е. Може всички банки да се купят. Голяма работа. Ти просто тези неща, скъпите, хубавите неща, те са безплатни. Любовта на Бога не може да купи с пари. Искаш Бог да те обича, да те посещава, айде да видим колко ще платиш за това. Той като те врасне за такава дейност, иска се молитва, иска се смирение, нали, говорим, че Бог може да те дори да те накаже, защото искаш да купиш от него неща, които той ги дава даром. И така нататък. Но за този случай да довършим, срещат се двамата и той му говори за Бога, за Исус, да повярва. И накрая този милиардер му казал, виж какво, имам всичко в този свят, всичко абсолютно достатъчно. И всичко това би го дал, за да имам твоята радост. Аз е няма. Не може да си я купя. Разбирате ли? В този свят радост няма. Това е някой да забавлява, падачваш им, това не е радост. Това е някаква усмивка времена, както по светофарите има ни момченца, мятата ни палки там. Нали сте виждали, особено по Западна Европа е пълно с такива и те изкарват се при храната по някакъв начин. Но това радост ли е? Това е тая радост. Радост има само в присъствието на Исус и когато го хвалим, това присъствие слиза върху нас. И така, през тази година, скъпи души, още мъничко и другия път ще продължим като напътствие за годината. Това, което като съвет имам от Святия Дух и аз ви съветвам също, стойте близо до Господа през цялата година. Амин. В себе си, в сърцето. Стойте близо до Господа. Амин. Това е най-добрият начин ти да оцелееш от ударите на врага в този свят. Да стоиш близо до Господа. Ти да знаеш, че си близо до Него. Близо до брата ти и сестрата също. Пребъдвайте заедно. Молитва. Всяка сутрин. Колко от вас четете Библията всяка сутрин, да видим? Така. Четете Библията всяка сутрин.
прочети 10 стиха и те ще се вложат в сърцето ти и след 20 години ще ще кажеш, ех, тези неща ги знам. Ами кога ги чете ти? Ами преди 20 ги четах и те останаха, защото Бог е вечен. Четете си Библията, има насърчителни неща. Слушайте насърчителни служби. Не някой да ви отчаива, да ви троби и да ви обвинява. Това не е от Бога. Някой да ви обвинява, да ви троби, какви грешници сте били. Но Исус така ли проповедваше? Така ли каза на Мария Магдалена? Ти има грешница такава, той е срам. Така ли каза? А той каза, кой каза, като тя първа го видя? Но той каза, иди кажи на братите ми, че съм жив. Въобще ни намекна даже, че те някога изгрешила била. Разбирате ли ние къде отиваме в нашите учения, ученици на хората? Не може да си позволим да учим нещо различно от това, което Исус учеше и правеше.